Той е шефа на курорта. Ке сами мина си ме. Абе, бразилец, що не тръгваш, бе? Понч, писта! То съм псува ли, ме? Бе, то сме на псува. Ей, ти не отвори ли ме се правиш, бе? Ела, ижи към Арди, може би ме. Ау, разбрахта. То съм предни мърда, нали? Ей, сега ще го оправя. Ей, спри музиката. Проблем ли, хабиби, има? Да, има проблем. От 10 минути те чакам да тръгнеш. О, аз съжалява. Иска подари теб сак този. Има ли пари вътре? Да, не. Много милиони вътре има. Много. О, добре. Няма да бе днеска. Ай, чао. Какъв добър хора. Но фисоджи се кана. Не те разбирам, бягай от тук е. Сахулебо. Мало, милионер съм. Сега всички жени са мои. Да, разбрах. Стой на място, не мърдай. Чакай, старши, нищо не съм направил. Получих информация, че в този сак има съмнителни вещества. Не, за яготите. Не се обяснявай, дай да проверя. Дай да видим какво има тук. Че да не си дюр. Не, старшите на Раби му го дали то сако, я закривам се. Раби ли? Мале, че си употребял нещо. След от колата. Правите грешка, господин полицай. Аз не съм виновен. Всички така казват. Ръцете зад гърба. Ей, хабибито ме излага. По-тихо, в ремонто ще се обясняваш. Опасон, Джейсон.